Историята на четката за зъби. Устната хигиена извървява дълъг път от аристократичен лукс до обикновен навик. От Рада Бонева. Вярвам, че всеки читател на Инглобо го тресе хронично любопитство. Още от ставането сутрин разсъждава за храната, предметите, хората около нас и живо се вълнува от техните истории. Това важи и за обекта ми на внимание днес. Нещо, което присъства толкова неизменно в ежедневието ни, че дори с лекота го приемаме за даденост. Но четката за зъби е извървяла толкова дълъг път, че ако можеше да говори, за създатели на първо образа на това, което днес наричаме четка за зъби, са спрягани много народи. Древните гърци и римляни използват клонки, за да почистват зъбите си, а така наречените клонки за дъвчене са откривани и в египетските гробници. Те се отчупват по такъв начин, че след малко до оформяне с зъби, власинките в единия край да се разрушат и вече да могат да играят ролята на четка. Може и да не звучи особено удобно и безопасно от сегашна гледна точка, но това приспособление се оказва сериозен хигиенен прогрес. Движенията също се различават от тези, с които сме свикнали сега. Представете си, че този рошав връх е перпендикулярен на клонката и следователно почистването става фронтално с въртеливи движения. Когато описваме тези примитивни четки, говорим най-често за мисвак или сивак, своеобразна четка за зъби с ориенталски произход, направена от клонки или корени на дървото Арак салвадора персика. Тя е широко разпространена в мюсюлманските общества. Според ислямските текстове, пророкът Мухамед употребява мисвак и насърчава редовното му използване за поддържане на чистотата както на тялото, така и на духа. Мисвакът все още се използва широко и се счита за религиозна и културна традиция. Намира своите привърженици и сред екоентусиастите, които търсят натурални алтернативи на пластмасовите четки. В Индия популярните клонки за поддържане на устна хигиена са били от ним, растение, известно в аюрведичната медицина с антибактериалните си и лечебни свойства. Всяка част от него има различно полезно приложение и хората в Индия, Мянмар, Шри-Ланка, Бангладеш, Иран добре знаят това. Подобно на мисвака, клонката от ним също се дъвче, докато не заприлича на права четка за рисуване с рошав връх. В различни периоди на помощ в устната хигиена са идвали и птичи пера и животински косми. В късното средновековие за почистване на зъбите се използват парчета плат, а за освежаване на дъха и дезинфекция обичайна практика е жабуренето с бира и вино, смело заместени през 19 век от натурални етерични масла. Прототипите на пастата за зъби също се менили през вековете, абразивни смеси от сол и сушена салвия, а също и стрити кости или яйчени черупки, или пък различни вариации на паста от сажди, въглен на прах, сол, сода и ароматни билкови отвари, креда, оцет и дори сапун до съвсем скоро. За родина на първообраза на съвременната четка за зъби се счита Китай, където през 14 век към кости или стръкчета бамбук започват да прикрепят твърди косми от местен вид свиня. Този модел се пренася и по други земи, но не успява съвсем да се наложи, тъй като твърдостта на космите не се харесва на европейците. Те обаче се адаптират и прилагат косми от конска четина. Първото писмено сведение на английски за toothbrush, съвременната дума за четка за зъби, е от 1651 година на страниците на Мемуарите на семейство Върни, книга, описваща живота на фамилията по време на английската революция. Там кутиите и четките за зъби са отбелязани като новия лукс, дар от Париж. Само век по-късно обаче те са на път да се превърнат от луксозна стока, достъпна само за аристокрацията и по-заможната част от обществото в все по-предпочитан помощник. За баща на съвременната четка за зъби е смятан Уилям Адис, живял от 1734 до 1808 година, оказал се предприемач по неволя. Това се случва докато той излежава присъда в английски затвор. По професия е рагмейкър, изкупува, смила и преработва стари платове и дрипи, които след това се превръщат в хартия, популярен метод преди появата на дървесната хартия. През 1770 година обаче попада зад решетките на затвора Нюгейт в Лондон заради участието си в бунт. Там забелязва, че затворниците търкат зъбите си с парцали, напоени с пепел, а това не му се струва много ефективен начин за почистване. Разбира се, Адис разполага с достатъчно време не само да помисли над казуса, но и да експериментира с подръчни средства. Твърди се, че вдъхновението му дошло от метла,
която видял в един ъгъл, и начина, по който работи тя. За първи модел използва кост, вероятно останала от вечеря, в която пробива дупки, а през тях прекарва, завързва и залепя снопчета, косми от свинска четина. След излизането си от затвора през 1780 година, Уилям основава компанията Адис. Тя стартира серийно производство, бързо набира популярност и трупа солидни печалби от развитието на каталога, включващ най-различни видове четки за зъби, за текстил, за коса, за почистване. След като Уилям умира в началото на 19 век, бизнеса наследява големият му син, а компанията остава притежание на семейството чак до 1996 година. Днес, макар и с друга собственост и под друго име, Adis Housewares, с подразделението Wisdom, специализирано в четките за зъби, фирмата продължава да произвежда милиони четки годишно в Великобритания, както и разнообразни приспособления за почистване и организация на дома. Въпреки успеха на Адис, обаче, първия патент в сферата на четките за зъби получава през 1857 година Хенри Нортроп Уотсворт в САЩ. Той твърди, че неговата иновация се състои в конкретното и отличително разпределение на снопчетата. Те са по-разделени едно от друго, за да може да са по-гъвкави и еластични и да достигат по-лесно пространствата между зъбите и венците. Четката от своя страна е частично заоблена, за да пасне на дъговидната форма на захапката. Уотсворт разработва и различно разпределение на косъмчетата, съобразено с функциите им в устната кухина, например за по-безпроблемно достигане на задните зъби. Прескачаме още няколко десетилетия, когато четката за зъби се оказва един от спътниците в ежедневието на войниците през Първата световна война. Английската войска е сред първите, получавали редовни запаси от четки като част от полевите комплекти с принадлежности. В чантите на войниците място намират и бръснач, четка за бръснене, прибори за хранене, месингови копчета и резервни бутуши. Въпреки че според някои източници войниците често са използвали четките, за да почистват обувките, а не зъбите си, все пак се смята, че действието по поддръжка на денталната хигиена е станало толкова важна част от ежедневната им рутина, че когато се прибрали у дома, пренесли навика и сред семействата си. Горе-долу по това време недостигът на кости, които все пак имат по-важно приложение, а именно варенето на супи и бульони, потиква обществото да потърси алтернативи. Покрай двете войни развитието на пластмасата е ускорено и се създават всевъзможни полимери, които да улеснят живота, но и да бъдат в помощ на производството на военна техника и оборудване като гуми, въжета, дъждобрани, подплата за каски, парашути, самолетни кабини и дори компоненти от атомната бомба. През първата половина на 20 век създаването на бакелиита, първата изцяло синтетична и широко разпространена пластмаса, води след себе си и появата на целофана, синтетичния каучук, поливинилхлорида, неопрена, полиестера, тефлона и найлона. През 1938 година американският промишлен гигант Дюпон обявява за пръв път, че е разработил найлона, това става 3 години по-рано. Той се счита за първия успешен в търговско отношение синтетичен термопластичен полимер. Макар да има много приложения, найлонът всъщност имитира коприната и бележи истински бум с разпространението на найлоновите дамски чорапи през 40-те години. По това време на пазара се появяват и първите четки за зъби с найлонов косъм, чудодейната четка за зъби на доктор Уест, доктор West's Miracle Toothbrush и чудодейното снопче Miracle Taft, които открехват вратата за последвалото масово производство на четки с меки влакна. Те са по-гъвкави и фини, по-удобни, здрави, устойчиви на вода, а все пак и значително по-евтини и следователно достъпни. Бащата на найлона, химикът Уолъс Карадърс, обаче така и не доживява да види успеха на изобретенията си, тъй като страда от депресия и се самоубива през 1937 година. Няколко години по-късно Дюпон откриват и акрилната смола, която позволява и производството на интересни и цветни прозрачни дръжки за четките за зъби, а доктор Робърт Хъдсън разработва четка с още по-меки влакна. Пенсионираният пародонтолог от военноморския флот наблюдава въздействието на найлоновите влакна върху зъбите на пациентите си. Той поставя много и тънки найлонови нишки, снадени в малки компактни снопчета, 60 снопчета по 40 нишки. Кръщава своята четка Oral-B 60.
Макар електрическата четка за зъби вероятно да изглежда като много скорошно откритие, тя също има почти вековна история. Изобретена е от американеца Томлинсън Моузли, който подава заявление за патент на 13 декември 1937 година. Първоначалната му идея е да помогне на пациенти с ограничена двигателна способност, за които използването на обикновената четка е предизвикателство, както и на такива с шини на зъбите. Четката се продава с търговското наименование Мотодент, но така и не добива популярност и в крайна сметка е забравена. Причините за това са няколко. От една страна, устройството трябва да бъде включено към електрическата мрежа, за да работи, а по това време не са много баните с контакт близо до мивката. Освен това, Мотодент е с внушителни размери. На практика изисква използването и на двете ръце, което прави достигането до по-задните зъби задача с повишена трудност. Фактът, че изобретението се появява на пазара по време на голямата депресия, също никак не помага на продажбите. Доста по-успешен е вариантът, разработен през 1954 година в Швейцария от доктор Филип Ги Вок. Измисленото от него приспособление има значително по-олекотен дизайн. Електрическата четка на Вок се произвежда от компанията Броксо под името Броксодент. И ако тези първи продукти разчитат на електрически контакти за да работят, истинска революция прави безжичната четка на General Electric, появила се на пазара през 1960 година, която се захранва от две презареждащи се батерии. Но да обърнем внимание и на партньорите на четката за зъби в грижата за устната хигиена. Конецът за зъби е патентован през 1898 година от компанията Johnson & Johnson. По това време той е копринен, но през Втората световна война е изобретена и найлонова версия, която е по-издръжлива и може да се произвежда в най-различни размери. В края на 19 век се развива и производството на пасти за зъби. За паста, подобна на днешните, можем да говорим от 1892 година с появата на доктор Шефилдс крем дентифрице, която вече е затворена в тубичка вместо в стъклен буркан. Уошингтън Шефилд използва глицерин във формулата, за да предпази пастата от изсъхване, но и да подобри вкуса на сместа. През 1952 година в Щатите започва да се произвежда и първата паста за зъби, съдържаща флуорид. Химичното съединение на флуора, което предотвратява появата на кариеси и се съдържа в зъбите и в дървото арак. Ако пък днешната статия не ви е била достатъчна и скоро имате път към Китай, можете да отскочите до провинция Цзянсу, където през 2011 година отвори врати Китайският музей на четката за зъби. Макар и малък, местният град Ханзи е центърът за производство на четки за зъби в страната. Най-старата четка в колекцията на музея е от династията Тан през 618 до 907 година и е изключително добре запазена. Тук ще видите и най-малката четка в света с дължина едва 28 мм, както и такава, дълга цели 2 метра и тежаща 200 кг, направена от естествен кристал. Не е сигурно кога точно действието по премахване на досадните остатъци от храна се е превърнало в приоритетен навик за поддържане на хигиена и укрепване на здравето ни. Но е забележително как нещо така малко и обикновено е претърпяло толкова метаморфози и се е адаптирало спрямо епохите, хората и техните нужди.